Капитал, защити и първокласен брокер зад гърба си имат моите клиенти. Спокойни са и се усмихват. Здравейте на всички! И съм клиент на Евролайф от 2004 година. Като имам две застраховки. Една за мене, пенсионна застраховка за 20 години, който изтича 24 година. Имах една на малкия ми син за 10 години, който вече изтече. И много добре успях да я благотворя, като той завърши своето образование в гимназия. И тези парички съм направила за неговото обучение в чужбина. Тогава точно изтече, беше падежена едната от моите застраховки. И много се радвам, че имам и пенсионна застраховка, тъй като няколко пъти, 3 пъти съм ползвала застрахователни случаи имах с крака си, с чупване, скъсване на мускулни влакна и всичко ми беше платено много бързо и много коректно. Така че нито за един миг не съжалявам, че съм клиент на Евролайф. И само добри неща мога да казвам за тази фирма и благодарение на моята приятелка Красимира Вуцева, който насочи към тези програми, който наистина мога да кажа само добри неща. Пожелавам на всички здраве и късмет и от мен на всичко най-добро.